Това става, хора, вие сте с Dance HD и в това видео ще разгледаме топ 100 рейтингите в FIFA 19 или топ 100 играчите, де-факто, които ще участват в играта тази година. Днес се очаква да излезе демото, може би около 5-6 часа, но това няма никакво значение, за него ще говорим в някой друг клип, ще играем някой друг клип. Днес е време да разгледаме рейтингите в FIFA 19. Така че нека да започнем отзад напред, именно с номер 100, който е Костас Манолас. Интересно, пейса му е наистина добър, 83, като за централен защитник наистина, ако ще използвате нещо от каучето, в смисъл, ще си правите отбор, италиански отбор, това е вашият футболист. Както и да е, продължаваме така, няма да се спираме чак толкова на играчите, може би на най-големите промени, може би. Риад Махрез, който отново е с 5 star skills, което е феноменално, 85 пейс, което е добре горе-долу за дясно крило. Нещо, което забелязах е, че наистина много са свалили пейса на защитници, полузащитници и на доста от нападателите също. Следващия Ибрахимович, който изключителен даунгрейд така има при него, но за сметка на това погледнете какво има при скилмовса, 5 star skills, и може би ако беше с 5 star от United, ще бъде много по-използвано. Тези 59 пейс и предполагам не много добра стемина няма да се харесат на много от играчите, особено пък кой пък ще си прави чак толкова пък американски отбор. Както и да е, Стърлинг е следващия, промяна няма в скил му, си уикфут, малък шутинг, добър пейс, обаче бих казал, понеже тази игра ще бъде доста по-забързана от 18-ката, поне така се говори, и така, ако сте забелязали от някой друг клип в YouTube, вече е пълно с тях, но Стърлинг, 93 пейс е феноменален на 97-ма позиция, но шутинга отново е трагичен, той не заслужава повече, като цяло добър дрибъл, като цяло бих използвал тази карта доста. Следващия е Блейз Матюди, който, така да се каже, 68 шутинг, 78 пейс, като за ползащите е добре, добър дефендинг и физика като цяло. Няма скилмус, дори 3, което е трагично, защитниците имат по 2, така или иначе. Но както и да е, Марко Асенсио, който може би в отсъствие на Крисело Роналдо ще бъде една доста използвана карта по лявото крило. 4 стар скилмус, 3 стар уикфут е добре. Всичките на статове, освен дефендинг и физика, за които няма да ви трябват, може би физиката ще ви потреба, но в цяло няма да ви трябват, особено са над 80, 81 пейс, 84 шутинг, 83 пасинг, 85 дрибъл. Наистина е добра карта, но не мисля, че ще бъде толкова добър заради пейса си, смисъл, може би му трябва още малко, за да бъде по-харесван. Както да е, Сергей Милинкович Савич на 94-та позиция, приличен пейс като за полузащитник. Не лош физика, не лош пасинг, не лош дрибъл. Наистина, също ще бъде доста използван според мен за каучто, така че Манолас и Милинкович Савич са едни от може би най-важните играчи, които трябва да използвате за един италиански склад. Както и да е, Кимих на следващата позиция, който може би забелявате, че 3 star skills, което е нормално airbag. Пейсът е нещо, което airbag трябва да има, той като гледам няма толкова много. Пасинга и дрибъла са добри, дефендинг и физиката не чак толкова. Така че, може би една спешъл карта му трябва, за да бъде малко по-добър. Не ме кефи особено за бек. Може би за полузащитник, тези статове са идеални, но не и за бек, както и да е. Един Джеко на следващата позиция. С 2 star skills, което е трагично, с много малко пейс. По-скоро би го ползвал зад нападателя, понеже има добър шутинг, добър лонгшот, но като цяло не е чак толкова добър играч. Коке е LM. Окей, може би след като Роналдо вече не е в лигата, в испанската лига, се налагат някакви промени по лявото крило, но чак пък 69 пейс Коке, който и скилмовс няма. Бих използвал тази карта единствено като полузащитник, но не и като крило, и това наистина ще убие нещата. Но пък следващото крило, Марко Ройс, е едно идеално крило, така да се каже, за един приличен среден отбор в Бундеслигата. 4 star skills, 4 star weak foot, всички статове отново без дефендинг и физиката са над 80, което е прилично, пък и пейса му 8-5 не е толкова зле за един LM или както искате да го използвате по лявото крило. След това Елбек Фелипе Луис, 3 star skills, 3 star weak foot,
много малко пейс отново, но пък дефендинга и физиката са доста по-добре. Ако нямате пари за Марсело или Жорди Алба, което е разбираемо понякога, Филипе Луис е вашия човек, ако ще изправите испански склад. След това Компани, който лично аз много харесвам на FIFA 18, става просто стабилен, но пък тук пейсът му е трагичен. Все пак би го използвал, въпреки това може би с някой chemistry style, като има добър дефендинг, има добра физика, може би физиката дори е малко подценена, но като цяло може би е важна фигура, понеже тъй като Куртуа отиде в Реал Мадрид, той ще бъде необходим да върже Куртуа, ако искате да го вържете отново с Висша лига, примерно. След това Робен, който очевидно е даунгрейднат, пейса му е даунгрейднат с около десетина, което също е трагично, но пък Скимов все още си седи, шутинга е добър, дрибъл все още е приличен и добър пасинг, което е добре, но според мен има и може още какво се желая от дясно крило в Бундеслигата. След това един, така да се каже, добър вратар, който много би си използвал. Един стабилен, освен спида, всичко му е над 80, което е, нали, нормално. Вратар Алисон Бекер от Ливърпул. 8-5, може би заслужаваше още малко, по-ще разберете защо смятам така, но както и де. След това Алаба, който наистина най-добрия Бундеслига ляв бек, който също е даунгрейднат. Пейсът му обаче горе-долу стои прилично. Спрямо тези, които видяхме до сега, 82 пейс за бек. Изглежда добре. По-нататък Фабиньо, още един играч на Ливърпул през две позиции. Фабиньо, какво да се каже... Да. Това говори всичко, дефендинга и физиката. Докато пейса, дрибъла и пасинга не са горе-долу прилични. Както и да е Видал, който може би сте забелязали колко малко пейс има. Но пък има пък дефендинг и физика, което не може да се оплаче. Човека има дори и доста добър шутинг с един chemistry style. Хънтър, може би. Нещата бих се подобрили, но според мен по-скоро бих ползвал Бускетс или Каземиро в испански склад на позиция CDM. След това Ван Дайк, който е един така хем достатъчно бърз за централен защитник, 71 пейс са супер за централен защитник, хем дефендинга и физиката са прекрасни за защитник от Висшата лига. Бих го взел и не бих го сменил до края на фифта, след като го получа, ако си правите, разбира се, испански склад. Как и да е, след това Диего Коста, 75 пейс, може би още малко му трябва, но като цял един таран, до него ако сложите един бърз страйкер в една много хубава формация, може би 4-1-2-1-2, с двама нападатели, той е идеалният, аз поне от FIFA 17 съм си го ползвал, така че си е прекрасен. Така, както и да продължаваме натам, от 81 до 61, първо излиза пред нас Найнголан, който вече е с екипа на Интер и е леко даунгрейдна, да не говорим, че няма скил мумс, няма уик, фут, толкова много по 3 звездички. Дрибъл, дефендинг и физика добре, пасинг, шутинг и пейс не чак толкова добре, но като цяло все още използваем, тъй като пейса му не е много нисък. Как ще да е Александро, може би най-добрия ляв бек изобщо в играта, с 85 пейс. Хубав, просто тия статове тук дясно, като ги погледнете, над 80 изглежда много добре, дрибъл, дефендинг и физика, над 80 пък и добър пейс, какво друго може да искаме. Както да е след това Бенатия, 200-ски му, това няма значение, когато гледаме централен защитник, добър пейс, щом е над 70 или около 70, пейс е добър, не взимайте вече 60 или 50 и нещо, вече са трагични. И като говорим за добър дефендинг и добра физика, не се набене тя, макар да е по-така вече възрастен, 87 година роден, все пак добър пейс, горе-долу са му оставили. Парехо, който принципно, гледайки му статовете, може да се сравнява дори с играчи като Крос, например, но пейсът 47 наистина е нещо, което би отказвал доста от хората, които си правят испанска склад, и каквото е добре, шутинг, пасинг добре, но този пейс трябва да бъде подобрен по някакъв начин. Немания Матич, където пейсът може би изглежда наистина нисък, но като цяло според мен все още ще е ОП с тези 83 дефендинг и 83 физика. Ако го оставите сам като CDM, според мен ще се справи перфектно. Така че не мисля, че има някакъв проблем с него. Дъглас Коста, може би първия, който виждаме с толкова много пейс, 95. Five Star Skills, както обикновено, е
може би е понятие пари за Роналдо, това е, това е вариант, въпреки че Роналдо е страйкър, но, но става въпрос, че и като криво може да се ползва, а понеже има и той пейс, но Дъглас Коста, задължително трябва да го вземете, ако нямате пари, може би за Инсиние, например. Как ще де Аспиликуета, който за жалост е централен защитник Челси. В Челси започнаха да го ползват малко като десен бек, но поне до януари ще го гледаме като централен защитник в FIFA, което не е много зле при положение, че виждаме само 76 пейс, но е нисък, нисък 5.10 фута, което не е хубаво, но както де Налдо след това, където виждаме upgrade, but pace downgrade. 63 пейс, но 87 дефендинг, което е добре, но може би трябва един кемистри стайл за пейса да се подобри. Както да е Фернандиньо, който е един изключителен ОП играч на FIFA, пък и не само в FIFA, и в реалния живот се представя перфектно. Не е чак толкова лош пейс за централен дефензивен полузащитник. Добра, добър дефендинг, не лоша физика, не лош дрибъл, което ми харесва като цяло. Бих си го взел до края на FIFA, дори бих седял с него, понеже е прекрасен. След това виждаме Пианич. Какво да ви кажа, няма скилмус, което е тъжно. Той мисля, че на тази FIFA си нямаше на 18-ката, защото нямаше 66 пейс, което, както гледаме до сега, освен крилата, всички останали имат доста занижен пейс. Така че скоростта на следващата FIFA ще бъде, смисъл, самите играчи ще са по-бавни, но играта ще е по-забързана, може би и това цели, да може пейса да не е чак толкова определяш в играта, но като погледнеш тези 95 пейс на Лирой Сане, няма как да не го харесваш и вече най-накрая след 3 години чакане 4 Star Skill Moves му дадоха най-накрая на World Cup мода, също имаше на ней на Ultimate Team до този момент. Така че тази карта ще бъде изключително използвана, ако се добера до нея, наистина ще бъде изключително, както при Родидо Седио Мане, например. Бонучи, където виждаме 61 пейс, не че бих казал, че не е стабилен заради тези 87 дефендинг и 80 физика, но нещата не са толкова добре при пейса. Ботенг, където виждаме доста голям даунгрейд, което пък не е толкова зле, защото и без това беше доста скъп този централен защитник. Не казвам, че изобщо няма да е стабилен дори на тази игра, особено с тези 73 точки, които виждаме при скоростта му. Но става въпрос, че ще бъде доста по-достъпен като цена, вместо тези 200, които се изискваха за 8-9 или 9-0 картата му преди това. После Мюлер, който си е точно на мястото от CF, зад нападателя според мен ще е перфектен, за жалост отново няма скил мувс, което също така си трябва, но както е 83 шутинг, което означава, че ще вкарва отдалече доста според мен, но както да е Едерсон, ето за този момент ви говорих, че съм малко недоволен поради рейтинга на Алисон, понеже Алисон беше титуляр за националния отбор на Бразилия на световното първенство, въпреки че Едерсон си беше в отлично здраве. Също така Алисон стигне до полуфинал в Шампионска лига. Не казвам, че Едерсон не заслужава този рейтинг, просто казвам, че Алисон може би заслужаваше да бъде поне колкото него, по мое мнение. Но както и да е, продължаваме нататък, много добра карта бих казал също, въпреки че те е 90 кикинг, на който никой няма да му трябват, можеше да бъдат разпределени на друго място, както и да е. Роберто Фирмино, нормални си звездички, skills weak, foot, 77 пейс, което е бавно бих казал, намаляват му пейса и на него, но пък да, зад нападателя би се справил добре, като Cam или като CF, понеже има хубав дрибъл, добър пасинг, което е важно за един Cam, например, и не лош шутинг за изстрели отдалеч. След това Верати, който също има доста по-малко пейс, но пък дрибъл е супер, шутинга наистина малко ме изненадва тази ниска стойност, но пък иначе 4 старски имаш 4 старски имаш, той без това във френското първенство нямаш много избор, ще трябва да си го купите, ако ще си правите френски склад. Отаменди по-натам, който със всяка година става все по-стабилен и все по-стабилен, но пейса му остава все по-така. Гледайки го, осъзнаваш, че може би ще се изхвърля доста, може би няма да е най-стабилният защитник, но пък ще видим, да се надяваме, че ще бъде доста така ОП и ще можем да го използваме. Един 5-star skill mover след това, който си е такъв принципно. Тяго, който също мисля, че даунгрейд май беше 88, доколкото спомням, ако не се лъжа.
Както и да, но пейса е добър за един полузащитник. Над 70 пейса са добре. 89 дрибъл, 84 пасинг. Перфектен полузащитник с тези skill moves. По-нататък, Омега, един доста даунгрейднат футболист, Месут Озил, нормално заради слабия си сезон в Арсенал. Той така и така продължава с лошите изяви до момента, но 4 стар skill moves. Като цяло ще бъде доста по-евтин от преди. Не, че преди беше много скъп, като 8.89 карта, но 8.6 пасинки, 8.4 дрибъл си е перфектно за полузащитата. Се надяваме, че левия му крак в лонгшотовете още ще е много добър. Както и да е, да продължаваме на там да се хвърляме още по-дълбокото. Ето го Садио Мане, който честно казано е малко като Лирой Сане с едно пейс по-малко, но като цяло с Кимо си Уитфуд са си перфектни, така че който е по-евтин, просто взимайте го и двамата ще са супер добри, но който е по-евтин, не го вземете, защото те са гордово еднакви. Перешич след това. Ами стабилно няма какво да кажем, освен дефендинг и физика. Физиката дори също сме много добра, като цяло всеки стат при него е добър. Така че дори може да се ползва като кам след първа минута, благодарение на новата на EA, но, възможността да си сменяш тактиката по време на матча без да стъкаш тази бутона. Както и да е, Варан след това, където най-накрая виждаме вдигнат пейс, знаете, той е изключително бърз защитник и наистина ще бъде опасен, ако го вземете в един испански склад, например, ще бъде изключително опасен за нападателите. Той дори има повече пейс от половината крила, които разгледахме, и половината нападатели, които разгледахме, а пък дефендинга и физиката са невероятни. Така че, супер! Чиро Имобиле след това, където виждаме отново нисък пейс, по-нисък от този на Варан дори, но пък добър шутинг. Това е изключително добро. Той е нещо като Хари Кейн във Вишта лига. По този начин аз поне го усещам, когато играя с Имобиле във FIFA. В реалния живот не е точно така, както ви го споменавам. Пък едно скил мув, че съм откраднали от тази FIFA за жалост. Както и да е, Алекси Санчес, който също е леко неупотребяем, за разлика може би от Мане и Сане, защото вижте му пейса, 82 пейс. Аз не бих ползвал крило с толкова малко пейс, но пък хубави 400 скил мув, с които прозира, така да се каже, и добър дрибъл и шутинг. По-нататък, Кулибали, 72 пейс, 88 дефендинг, 86 физика, супер, супер централен защитник, за жалост не е във Висшата лига, но както и да е, ето също следващия футболист отново от Наполи, Мертенс, който често казано е, освен ако нямате пари за Роналдо, разбира се, е най-добрият избор за централен нападател в италианското, защото и го и не че нещо, но просто работата е там, че Мертенс е много по-бърз, както иде. И Карди, който също е добър избор, може да ги сложите един до друг двамата, понеже единия пък има скилз, другия пък е по-така едър, голям и с добър ляв крак при всички положения с тези 85 шутинг. Продължаваме там с Кейлор Навас, който пък вижда апгрейд, което е добре, харесва ми статовете, харесва ми, че няма толкова много кикинг, което пък позволява другите статове да са високи. 90 дайвинг и 90 рефлекс са невероятни. Така че Куртуа има съперник в Ла Лига за избор за вратар. След това Обамеянг, който макар, че да ви изглежда, че пейса му е леко намален, има 4 стар скил мув, който ще направи тази карта много искана, много търсена, феноменална карта с този шутинг, с този дрибъл, с този пейс, с тези скил мув, аз наистина ще искам тази карта. И Ниеста не помръдва на никъде, 87 си остава така или иначе, което пък от една страна е добра, от една страна е зле, защото знаете, че няма да може да бъде използван, защото е в японско първенство, в Висел Кобе, в японския клуб. Но както иде, все още, ако искате, може да го вържете с испанци, но стемината му е такава, че няма да може да издържи 90 минути на оптимално ниво. Жорди Алба, който е най-най-бързия според мен лавбек, който може да имате, и аз ви го и препоръчвам, защото тези 93 пейс компенсират по-малките 79 дефендинг и 72 физика, но пък има добър дрибъл, така че предполагам, че ще могне много и в атака и в защита с тези така бая вдигнати точки пейс. След това Вертонген 87, който мисля, че пейса му гордо остава на същото ниво, където беше май, пак са го свалили, но не чак толкова. Пък 88 дефендинг, аз лично не го харесвам особено много Вертонген. Дори не съм виждал чак толкова много да се използва. Некси изхвърля се, отива по-напред
когато гледаме, но да се надеем, че на тази фиш е по-добър. Както и да е умтити на следващото 47-мо място с 87 оверал, наистина много вдигнаха този футболист и наистина до Варан Умтити ще бъдат една перфектна френска връзка между световните шампиони през тази година. След това Хамшик, който така да се каже отново е без Хюмълс, хубав пейс за полузащитник, добър шутинг, добър пасинг, добър дрибъл, но по-скоро е по за да помогне в офанзивата, от офанзивните действия, колко дефанзивните, но Хамшик си оставя много яка карта. След това Лукако, който 84 пейс малко го шус, мисля, толкова си имаше и на тази игра, така че тук май няма даунгрейд. Хубав шутинг, добра физика, която ще бъде важна според мен, да се изблъскват защитниците. На Скилмус, както винаги няма, което е тъжно. След това Ракитич, който аз лично не харесвам в FIFA и може би в тази FIFA ще е по абсолютно същия начин, понеже малко пейс, добре е може би шутинг, пасинг и дрибъл са добре, но няма и Скилмус, не ми харесва просто високия и нещата не ми харесва особено много. Пике след това, който си няма нужда от коментар, много малко пейс обаче, но добър дефендинг, може би физиката трябва да я вдигнат още мъничко. И след това МБП, която е голямата изненада в картите тази година, понеже 96 пейс, погледнете, той просто ще издухва всички бекове, защитници и полузащитници, които днес видяхме да са с около 60-70 пейс. А и има и 5 Star Skill Moves, което е изключително, може би леко надценени са тези 5 Star Skill Moves, но не мисля, че някой би се оплакал от тях. По-нататък Тиаго Силва, който да е задължителна карта, ако искате да си правите френски склад. Цял половината играчи на PSG са задължителни, ако искате изобщо да си правите френски склад. 78 Defending, колкото и овералът му. По-натам на 400 място Лоренсо Инсигне, който ще бъде добро допълнение до Мертенс, ако спете да стените до него, особено тези 90 пейс, които ми ще са леко даунгрейнати спрямо от сегашната му версия, но все още е много добър. Канданович, който стана пък и най-добрия вратар в италианското превъзство, след като Буфон си тръгна, пък и преди това си беше според мен доста по-ОП, понеже и по-висок. Няма кикинг, което пък ме навежда на мисълта, че останалите статове ще си доста добре, макар че сравнявайки го с Навас, малко нещата са малко по-зле като статове при дайвинга и рефлекса, но пък позиционинг му е 8-9. И ето идва време за Игуаин, който пък може да е вашият Икарди, ако не ви харесва Икарди, може да си вземете Игуаин, например, който пък има 87 шутинг, но пък също 73 пейс. Тази карта, която вече е от Милан, а не от Юве, и не може да го вържете с Кристиано Роналдо с зелена връзка за жалост. Ето го и Каземиро, за който говорех, че предпочитам да ми е пред например Артур Видал. Малко повече пейс от Артур Видал, пък дефендинг и физиката стабилен като цяло. Това мога да кажа за него. Хамес Родригес, 4 стара скил мувс, 8-6 шутинг, 8-8 пасинг, 8-6 дрибъл. Добра карта също така, за Кам е перфектен, бих казал, пък защо не и за централен полузащитник, не е чак толкова, пък както и след това отиваме на Буфон, който аз очаквах да е доста даунгрейнат след трансфера си в PSG, след преминаването си в PSG, но пък картата му остава много добра и ако до сега не сте били доволни от факта, че не е имал хубав френски вратар, в смисъл от френската лига, сега поне може да си вземете Буфон, ако не е друго. След това Ериксен, който лично на мен винаги ми е бил малко по-така странен в висшата лига, като карта ми бе по-така странна за мене, но пък има си скилс, има си уикфуд, перфектен, дрибъл, шутинг, пасинг, що пък не, след като си вземете Юзил, да поразмислите, защото ще видите, че е слаб и да не си вземете Ериксен. По-късно Погба, който знаем, че ще бъде 700-800 хиляди в началото на FIFA, 8-8 оверал, май беше даунгрейнът, понеже май беше 8-9, май е даунгрейнът, пък има 5 star skill moves, 4 star weak foot, добри статове навсякъде, освен на дефендинга, пейсът му е приличен. И отиваме до Серхио Бускетс, който има доста малко пейс и за разлика от Каземиро, който нали си има 62,
Бускетс има 43. Това, просто до, само гледайки този старт се отказвам да го взема, макар че знам, че не е чак толкова нестабилен. Аз си доста добър, но Гарет Бел след това в 95 пейс леко свалят, понеже май беше 96 пейс, но пък и оверал му е свален, разбира се. Но пък, защо пък да не го вдигнат през януари, тъй като той ще, той ще стане единствената надежда на Реал Мадрид. След като Кристиано Роналдо си тръгна, тези 88 шутинг ще помагат много, особено с неговия здрав ляв крак. Но както да е, да продължаме нататък, Фелипе Коутиньо, който има 5 star skill moves, и аз лично ще се много доволен от него, макар че LW с тези 81 пейс не е добре. Така че след първа минута по-скоро при Game Plans бих го сменил като Cam, защото той като LW не би се правил толкова добре според мен. По-нататък е Hugo Lloris, който става един наистина добър, приличен избор след като Куртуа вече не е част от Висшата лига, така че ако нямате пари за Дехе или под Дехе ви дразни, защото мен лично не ме кефи особено много, ето това е Lloris, като разбира се може да го вържете и с Варан и Унтити, например. Марсело, който също има 5 star skill moves, първия ляв бек според мен, който има 5 star skill moves, може би Роберто Карлос може и да има, не съм много сигурен, не съм много убеден в това, но като цял първия, единствения всъщност мисля, че е ляв бек в Вищария, който има 5 star skill moves. Пък има и добър дрибъл, добър дефендинг, добра физика и добър пейс като за ляв бек, за разлика от тя, които гледахме до сега. След това Мохамед Салах, който има 92 пейс и ще бъде след като може би сте взели Стърлинг и сте си поиграли малко с него и сте видели, че не мога да вкарва сам срещу вратаря изобщо, идва време на Салах, който също не мога да вкарва сам срещу вратаря, но пък от друга страна има доста повече шутинг, 84, много повече дрибъл, пък и скинул се си е 4, перфектен. Играч като дясно крило обикновено няма толкова добри десни крила, вижте ли, това е вашия избор. Иско, който може би бихме предпочели да е ляво крило, понеже може е природно, може също се това е идейно, но пък Иско също няма пейс. След първа минута да смените Коутиньо и Иско да отиде по крилото, но пък също така, гледайки му статовете, ще е много добър за Кам, понеже няма много пейс, но пък има дрибъл, шутинг и пасинг. Но както иде. Тер Стеген доста апгрейднат, често казвам, не съм очаквал да го видя някога, 89 оверал. Но пък 88 кикинг по-скоро бих предпочел да взема Навас или пък Куртуа. Но пък Тер Стеген си ОП, не мога да споря с това. След това Давид Силва, който за пореден път няма пейс и по-добре вземете Ериксен или Юзил вместо него, тъй като той пък няма толкова много стемина. Няма да издържи целия матч вашия Давид Силва, все пак 86-ти набор, така че малко пощадете го и вземете Ериксен. След това Хумелс, приличен Хумелс, 3 star skill moves, 3 star weak foot, това няма особено значение, 90 defending, ако Boateng преди беше по-добрия като overall от Хумелс, сега Хумелс го надминава до някъде, но 65 пейс е по-низко от тези на Boateng при всички положения, но 90 defending, малко слаба физика, което ме изненадва, но както и да е, Кавани, втория най-добър нападател в Уругвай, така да се каже, но пък добро световно направи, което може би му донася тези 89 оверал, но пък отново слаб пейс, но ако искате френски склад, това е да направите триото MCN, така че ще трябва да бъде взет, освен ако не слагате Mbappé страйкер, разбира се. И Дибала на 21-ва позиция, Пауло Дибала, добър скимус, добър уикфуд. В смисъл, уикфута не е толкова добър, но пейс и шутинга са добри, дрибъла също, пасинга също. Ще подава на Кристиано Роналдо добре в един италиански склад. По-нататък 8-9 Агуеро, който има 84-89 шутинг. Свалиха му пейса, което ще свали красотата, в смисъл бързината в него. Факта, че не може да се откъсва така. Шутинга е перфектен, не казвам нищо, но просто тези малко пейс не ми харесва толкова много, колкото може би при Родин Габриел Жезус, ако има повече, разбира се. Келини, който е най-стабилният защитник в италианското, поне според много хора, аз честно казвам, като го използвах, не съм чак толкова доволен, но пък
97 дефендник, 82 физика, 69 пейс, който е приличен за централен защитник. Сравнение може би с тези на Бонучи, както и да е след това тиме до Грисман, който е вашият по-скоро кам. Но пък защо не и страйкър в испанското първенство, понеже вие Меси може би, не знам, ако, сте, ако не успеете да стигнете до Меси, Гризман ще е вашия избор или Суарес, но Гризман мога да играе зад нападателя, но пък Иско пък също е много добра карта, много трябва да се прецени коя от двете е по-добрата. Но както и да е Хари Кейн, който има 90 шоти, но много трагичните 70 пейс и няма скилнос, няма уикфут. Уикфут има, но няма скилнос и според мен ще бъде отново много, много неизползван заради пейса си, не чак толкова ОП. Но след това идва време за Канте, който статовете му отново не приличат на 8-9 оверал карта, понеже няма 8-9 оверал, няма 8-9 стат никъде, но дефендинга е добър, физиката е добра, ще бъде навсякъде по терена, поне последните две фифи. Е така, и втория най-добър вратар, може би, или пак най-добрият вратар в испанското първенство, Облак. Какво можем да кажем за него? Добра карта, но отново си мисля, че сякаш тази на Навас изглежда по-добра с повечето дайвинг и рефлекс, поне по мое мнение. Именно след него идва Куртуа и можем, благодарение на това можем да ги сравним. Понеже дайвинга е по-добър в полза на Куртуа, но хендлинга, рефлекса и позишенинга са по-добри в полза на Облак. И ми ето това е изключително изненадващо и по-скоро Облак е по-добрия, ако им сравняваме статовете, но височината на Куртуа помага доста при центриране и корни. Както и да е, след това Годин. Годин е доста добър защитник, но по-скоро или изберете него или Рамос, в зависимост от това кой ви кефи повече, а до него бихте по-скоро сложете един Варан, понеже той е много бърз. Така, след това идва време до 4 стара уик футовия Ноер, който пък има да версе на кикинг, не чак толкова добър спид, позишенинга, рефлекса и хендлинга по 88. Даунгрейнът, разбира се, след целия сезон, който не игра, добре и световното, което уса, така или иначе, си остава най-добрия Бундеслига вратар за момента. Левандовски, който пък даунгрейнът, но с едно скилмовче повече, от преди, което не знам дали заслужава изобщо, 78 пейс, което е прилично горе-долу за един хубав централен апарат, такъв здрав, който има 82 физика. Харесва ми Робърт Левандовски за нападател в Бундеслигата. Така ли не, че бързи много-много няма, освен Вернер, ако не си го харесвате. А ето Тони Крос, който е 90 оверал, за жалост няма скилмс, което е нормално, той е по-скоро подавач с тези 89 пасинг си лечи. Че е подавач, но пък хубав ликфут, 5 стар. Но както и да е, след това продължаваме с Дехея, който се оказва най-добрият играч от Вишта лига, най-добрият вратар от Вишта лига. Полен играч, защото не бих казал, че много ми харесва. Аз поне на 18-ката очаквах повече от него, не ми беше ОП. Но ще видим тази година, също може би ще се наложи да го използвам при липсата на Куртуа. И ето го най-голямата ми изненада за мен. Най-голямата изненада за мен в момента не е това, че са откраднали едното овералче на Суарес, или че са му откраднали пейса, или двете от стата му на шути. Не, шути не си му беше толкова. Както де, на мен най-голямата изненада, че са му откраднали едната звезда с Кимовс и се дали на Левандовски. Защото ако Левандовски се заслужава 4 стара скил мувс, повярвайте ми, Суарес ги заслужава, поне според мен. Сега може да кажете, че какви скилове прави той по време на мачовете, какво такова. Е добре, но тогава какво Левандовски пък прави той, разбира се, но според мен Суарката си остава един техничен футболист. И 87 дрибъл си го доказват, пък не мога да му урежете така скил мувс за според мен. Както да е Серхио Рамос, най-здравият защитник може би в цялата игра с тези 75 пейс, обаче не е толкова бърз, но 91 дефендинг и 84 физика са перфектни за него. Продължаваме там с Еден Азар, който ще се окаже може би най-доброто ляво крило в Висшата лига. Да, най-доброто ляво крило в Висшата лига. С тези 91 пейс може би обаче бих предпочел да ползвам Сане или Мане, понеже са по-бързи. А Азар някакси се изглежда не толкова, не можеш да го усетиш както в реалния живот се усеща Еден Азар. По-нататък KDB отново може би добри уитфулт и скимовс,
добър пасинг, не чак толкова добър пейс и по-скоро би го ползвал като лице, ма нека така, поне това е моето мнение. След това продължаваме с Лука Модрич, 4 стара скинус, 4 стара weak foot. 90 пасинг, 91 дрибъл. Мен тази карта ми харесва, стига да има и добра стемина, а ние в момента не можем да разберем дали има добра стемина. Може да видим само картинката. Влизаме в топ 3, топ 3 го открива Неймар Джуниор. С това е старски мост, това е старо лицо, по-добър според мен от Меси, който да, окей, две оверала нагоре, но Неймар Джуниор може би можеше и 9-3 да го направят, понеже Меси го направиха 9-4, както и да е 92 пейс. Пак казвам, правите ли френски склад? Ако нямате Неймар, просто няма никакъв смисъл този френски склад. Или Мбапе, който от тях просто ако ми нямате, няма никакъв смисъл да правите френски склад. Както и да продължаваме с Меси, който тази година е страйкер, което според мен е добре. Защото имате Бел по дясното крило, може би Асенсио по лявото или Коутиньо, каквото си изберете. И Меси може би страйкер или зад нападателя. С тези 88 пейс леко с една точка намалени. Тези пейс, но пък добър дрибъл, добър шутинг, добър пасинг. И същия оверал като него, но с прекомерно по-добри статове, бих казал, може би освен дрибъла и пасинга, които на Роналдо не че съм излишък, но всичко останало, дефендинг, физика, шутинг и пейс, той е по-добрият от двамата и със сигурност ще бъде и по-ОП, по-висок и да не говорим, че има и 5 star skill moves тук долу. Та! Моя въпрос към вас, радвате ли се, че Роналдо и Меси ги изравниха най-накрая? Може би слага точка на въпроса, кой е по-добър, казвайки, че двамата са равни с тези равни 94 пейс, въпреки че Меси и Барселона имат договор с Конами, с PES, докато Роналдо си е на корицата на FIFA. Все пак те изравниха двамата играчи, което е, може би, изненада за абсолютно всички. Но както и да е, радвам се, че гледахте това видео с мене. Дайте вашето мнение за рейтингите, кой от вас трябваше да е по-добър, кой от вас заслужаваше повече skill moves, weak foot, shooting, pace. Много ли ги намалиха пейса на някои играчи за сметка на това, оставяйки пейса на повечето от крилата, разбира се. Дайте вашето мнение, ще го разгледам, разбира се, долу в коментарите. Вие бяхте с Dan CG и до следващото видео.